обаче нещо не са стопани са отлични. Не ядели ми що, не пили, кой не вадиш? Изобщо. Ние расно на голям кокъл. Ходило било брано. Брано. Да, бе, плажен волейбол. 2 часа, представяш ли си? Не това плажа. Вали майка, там има една мрежа. Къде има плаж? Там не е детска. И то на трезво ли бе? Това голям шампионат. Ама като се науча да играят тая игра, ще напомпим топките. И на всичко горе петък 2 часа. Петък няма никой тук. Спяна дойде, да. Сенограф и Bull Motor Company MCC. Живко правилно ли го казах? Така. Редно е в началото да кажем кой е спонсор. Магазини Bull Motor и ще се залее много як рок. Имаха филми, качвам се вика на камиона. Ама тя вика малко търчава с края. Значи, Милене, цяла вечер чуеш ли да знаеш, не идва с лошо хората, просто е така да се облегчат. Дошли са ни на гости, да кажеш. Ако чуеш нещо, че идва някой... Това не е моята бодка, това е дахта бабка. Мама, Снимай как...